Завийте надясно. Николай, малко по... Дуисбург, Германия. Завийте надясно. След това завийте надясно. Тук даже има и нещо като църква. Все още не знам къде отиваме, но сме на след. Завийте надясно. Майстор Краси се справя прекрасно с габаритите на камиона. Аз, например, не бих се справил така добре. Проблема е, че все още не знам къде отиваме. Само знам, че са 150 км до там. Доколкото разбирам, завиваме надясно към Есен. Тръгнете по рампата вдясно. Посока Есен. Разгледай съобщението и виж това. Не знам как да вляза в съобщението. Ако знаех, щях да вляза. Това ми беше въпрос. Завиваме към Есен, къде е табелата. Магистрала А40. Николай, разкарай го този телефоните.